момента е 9:30 и аз съм в колата. Ще ходя до Спиди, за да си взема една пиар пратка, която са ми изпратили. Не знам за вас, но уикендите се опитвам да ставам максимално рано, за да мога да свърша каквато и да е работа до обяд и денят ми да бъде свободен. Сега се отправям към Спиди, за да изпреваря опашките, които уикендите се получават пред офисите им. Надявам се да няма много хора там. След което ще се върна и ще отворим отново заедно пиар пратката, която съм получил. Тази седмица много от вас ми писаха, за да ми кажат колко много им харесало първото ми видео тук. Много се радвам, че имам такава обратна връзка от вас и че видеото ви е харесало. Всичко това ме мотивира да снимам все повече и да съм постоянна и в YouTube. Честно казано, имах притеснения дали изобщо да започвам, но явно съм се замисляла излишно. Пуснах вчера въпроси в Instagram, за да може да ме попитате какво ви интересува и в някои от следващите видеа да отговоря. Затова много ви благодаря за подкрепата и смятам да продължавам да снимам и ще се виждаме често и тук в YouTube. Сега първата ми задача за деня е, както ви казах, да отида до Спиди, да си взема пратката и да видя какво ме очаква вътре в нея. Казахте, че ви е интересно да отваряме пратки заедно, затова продължаваме традицията и днес. Нова година, нова грижа за косата. Вътре имаме детокс серията на L'Oreal. Много пъти съм си я взимала и съм я използвала, но не я използвам постоянно. Винаги я комбинирам с жълтата им серия, която е за суха и изтощена коса, мисля, че беше. Защото тази ми е една идея по-силна за моята коса. Когато бях руса и бладисвах косата си редовно, тази серия наистина много ми помагаше да възстановя косата си. Имаме и крем без отмиване. Кремът на Redken е без отмиване за всеки тип коса и запечатва цъфтящите краища до 96%. Съм използвала техни продукти. Мале. Салфетка. Така, тук имаме парфюм за коса на Kerastase. Аз обожавам продуктите на Kerastase. Много често ги използвам в ежедневието си. Парфюм за коса. Сладките нотки на ванилия се преплитат с цитрусови кори и с изтънчени цветни листенца. Това сигурно ще ми е много интересно също да го използвам. И накрая имаме олио за коса с лимонена киселина и аминокиселини. Видимо по-малко цъфтящи краища, без отежняване. Ето така изглежда олиото. Много готина кутийка. Тази година всеки ден ще бъде хубав за твоята коса. С тези продукти със сигурност мисля, че ще бъде така. Това са продуктите в кутията. Нямам много време, за да ви ги покажа по-обстойно, а и повечето от тях не съм ги изпробвала. Затова скоро, когато имам по-голямо мнение за тях, ще мога да ви дам обратна връзка дали са хубави и как точно се отразяват на моята коса. Сега трябва набързо да се прибера вкъщи и да се оправя, защото съм на маникюр. Нямам никакво време. Ногтите ми искам да ви покажа в какво състояние са. Супер израснали и дълги са станали, но все не успявам да отида до Жани и да ми ги направи. Затова днес съм отделила време и за това. Много обичам по принцип да съм с дълги ногти, но в работата много често ми пречат и се пробиват ръкавиците. Затова сме стигнали до някакъв компромисен вариант, в който да са заоблени и по-късички. Може би аз съм най-скучната клиентка на Жани, защото винаги избирам едни и същи цветове, не експериментирам с шарки, с стикерчета по ногтите си, винаги трябва да е нещо нюд или много светло розово, което да не личи изобщо по ногтите ми.
това са моите цветове. Тази вечер сме на юбилей и с това ще приключи влогът ни за днес, но утре ще се включа отново, защото ще снимам за нещо много сладко и лично, така че ще се видим отново утре. Здравейте! Сега ще направим едни много красиви ногти на една моя много любима клиентка. Така. Ние се прибрахме, в момента часът е 11, а аз първа трябва да си оправям косата, защото ми е мокра. Нямам търпение да си легна, защото днес се изморих наистина много, но трябва да си я оправя за утре, тъй като сутринта ще снимаме с сестра ми и малката ми племеница има фотосесия. Това е първата ни фотосесия заедно трите и наистина се вълнувам много. Аз съм малко от тези досадните лели, които винаги искат да присъстват на семейните фотосесии. Така, нали, знаете, има едни клипчета, на които лелите винаги са отстрани в декора. Но разбира се, до сега се съобразявах с това. Тази фотосесия сестра ми я беше организирала да се снимат двете, но аз като една нахална леля, разбира се, че нямаше как да не се присъединям. Все пак. И за това утре ще снимаме заедно трите. Трябва да си оправя косата и да стана утре отново рано. Затова ми пожелайте успех с сушенето и оформянето на косата и ви пожелавам лека нощ. Ще ви взема с мен утре отново. Ще се гримираме заедно и ще видите как протича снимачният ни ден. Лека нощ! Добро утро! Събудих се малко по-рано от предвиденото, но исках да имам повече време, за да мога да снимам и да се нагримирам на спокойствие. Пуснах пералня, надявам се да не се чува. И сега трябва да се гримираме за фотосесията. Предвидели сме да бъдем с еднакви пижамки в светло-розовата гама. Самият декор в студиото е също такъв, по случай Свети Валентин. И моята идея за грим ще бъде нещо леко, хем все едно да няма грим, но в същото време да има, да е подчертано. И ми се въртят някои неща в главата, но да видим какво ще се получи. Сега, докато ви разказвам, ми идват някакви идеи как точно да си направя очите, така че може гримът ми да не е толкова лек, но все пак ще се придържаме към тази идея. И сега е време да започнем първо с хидратацията на лицето. Всеки ден, няма значение дали е лято, зима, който и да е от сезоните, аз не излизам без SPF, слънцезащита. Това е задължително, откакто слагам редовно слънцезащита всеки ден, някъде около вече сигурно 5-6 години го правя редовно. Наистина забелязвам разликата. Двете слънцезащити, които използвам принцип в ежедневието си, са тази на Biotrade. Като цяло продуктите на Biotrade, серията Pure Skin е много хубава, много подходяща за моята кожа. Кожата ми е суха, понякога се омазнява само в Т-зоната, но по-скоро е към сухата кожа клони. Така че тази слънцезащита на Biotrade е много хубава. Използвала съм я много години и със сигурност ви я препоръчвам. Другата слънцезащита, която използвам, е тази на корейската марка Beauty of Joseon ли е, не знам точно как се произнася. Ето така. За днешната визия ще предпочита тази. Основата за грим, която ще си сложа, е на Armani. Тя също е за суха кожа
и много хидратираща. За фондютен мисля да използвам този на Lancome. Той по-скоро е някакъв glow серум, защото не искам да е прекалено тежък фондютена ми. Другият фондютен, който по принцип използвам, е този на Armani. Но за днешната визия ще предпочита по-лекият вариант. В него има и малко частици блясък, така че мисля, че ще се получи много добре. В принцип си го нанасям с четка и след това минавам с една гъбичка да пия, ако има нужда някъде. Тези дни минах през Sephora, за да си взема някои неща. Сега ще ви ги покажа. Взех си течният контур на Rare Beauty. Сега ще го тестваме. Тъй като от много време исках да го изпробвам. Взех си и палитрата на Makeup by Mario, която е оригиналната всъщност с неутралните цветове. Това е първата ми палитра за сенки, която имам, защото аз целият грим най-малко обичам да си слагам сенки. Затова винаги, ако искам да сложа нещо на окото си, го правя с бронзанта ми или с от ружовете взимам малко и слагам, за да има някакъв акцент. Така че реших, че е време да си взема и палитра с сенки. И последно, молив за устни на Makeup Forever номер 600. Сега ще ги изпробваме. Виждате ли колко лекичко и в същото време подчертано става, много ми пада. Другата страна също. Следваща стъпка в Green визията е този течен розов руж на Huda Cotton Candy. Ружовете им са наистина доста пигментирани. Хубави. Така. Ако слагам и на нослето, разнасям в горната част. Между другото нямам много време. Имам 15 минути да се оправя. Надявам се да успея да заснема всичко. За коректор използвам този на Kosas, цвят 23N. Коректорите на Kosas са много хидратиращи, изобщо не изсушават околоочната зона, което е и моята цел. Ако си търсите коректор, който да има много добро покритие, тези на Huda със сигурност ще ви свършат работа. След което преминавам към пудрата. Ще си сложа и от прахообразната пудра на Huda, която е Cherry Blossom Cake, тъй като ще придаде този розов нюанс, който аз търся. Като руж ще използвам този на Charlotte Tilbury, който си взех последния път от Дубай. Следто на брадичката, след което с четката на Real Technique, която е 402, ще си сложа от розовият руж на Dior, който е 001 Pink. Като махам и останалата пудра, която имах под очите. Вече започнах да бързам много, защото вече трябваше да съм излязла. Със същата четка минавам през хайлайтърът на Dior. Ето по този начин да комбинирам от цветовете и ето така, слагам тук. Малко на наследно. За веждите не правя нищо специално, просто с гелчето на NYX ги сресвам нагоре. Много често ме питате дали съм си правила нещо на веждите. Това са естествените ми вежди. Нищо не съм си ги правила. И след това по този начин с гелче
си ги повдигам леко нагоре, за да имат този рошев ефект, който на мен много ми харесва. Ако искам да добавя малко като цвят на веждите, си го правя отново с молевите на NYX, които са доста удобни, но аз по-често ги използвам като очна линия, защото наистина са много тънки и удобни за нанасяне. И тъй като не ми остава никакво време и не искам да закъснявам, за очите ще бъда доста по-бърза от това, което си мислех. Ето така, много. Sky High е спиралата, която използвам на Maybelline. За устните, както казах, Makeup Forever 600. И не мога да намеря гланцата, с който исках да съм, затова една-две точици от течният руш на Huda. Следвам с спреят на Charlotte Tilbury и съм готова. Остана само да пусна косата. Пускам и косата, за нея ще ви разказвам в друго видео, защото сега не ми остана време. Аз като зодия Везни не обичам да закъснявам и това нещо направо ме изнервя супер много, когато хората ме чакат. Затова ще побързам. Ето това е визията ми. Надявам се да ви харесва. Тръгвам към студиото и ще ви взема с мен там. Здравейте!